Вече влизаме в пещерата. Илия вика е хладничко вътре. Охо! Има тук разни сталактити, сталагмити. Баце! То не е само е хладничко, гледай вътре какво става. Красота. Големо образование. Какво? Не намери някой прилеп, някой Батман. Не дей ги притеснява, не дей му свети ловчите. Не бе, сериозно, не е хубаво. Да го слепи. Не да го слепееш и го изкараш навънка, светлината дневната им вреди. Чая ключето и спинерче. Тя нещо... Едното е крило пострадало. Дира да знам, имало е авиоинцидент явно. Кои? Прилепич? Те нашите в България не са такива тип кръвопийци, те са прилепи, които се хранят с насекоми и така нататък, заради са в червената книга. Защитени са от закона за опазване биоразнообразието и прочие, защото помагат за селските посеви и прочие. Мале, Илия, тук е много хладно, тук се живее, брат. За разлика от 40 градуса навън. Вей, какво става? Да, от водата. И виж как капи. Много течение от някъде вода. Като сребро, баци, като сребро. Вей, какво става? Водничи капчици. Тук са живи. Но не знам, с тия раници и глупости. Ако решим тук да правим нещо, бая мъкне не ще пада. Май, ще трябва да заслона. Нагоре по пътя какво има? Знаеш? Не знам, ще има едни бунгала. Бунгала, а? Да. Те да оставим. Дали са годни за църпър? Бецо! Покажи се. Бецо! Мяу! Няма ямеца. Се надяваме да нема. Главни излезе за гърба да ме извлачи навътре. То пещерето си е добро, ама на височко е, братче. Ти с тия маси и столове баямът ми ще падне нагоре. Екипировка утре ще ме караш махмурлия да... Тако. Охо! Тук сме имали пещерните Да Винчи, Мавинчи, даже виж, Илия. Тук някой си е правил огнище. Където съм? Не може, направо си е правил огнище. Гледай, какво става тук? На пещерните Да Винчи. Гуна. Коя си ти ма гунче? Мила. Идвам бе. Какво има вътре? Ти се проверя. Проверя са там изотдоле. О, майко. Бе, я съм малъки. Не са кама. Леко. Трябва да... Забравял съм как се ползи в армията под будливата тел. Как е на допер? Я. Смятай. Сталактити, сталагмити. Прясно образование, виж. Ама ти като го погледнеш, гледай се, едно стои като лед, а пък като го барнеш е същински камък. Като корал е. Смятай. Той е бас мамата. Гледай, бяло сено лед, брат. Лия, ела да виж злато. Не бе, сериозно бе, виж бе. Гледай бе. Ти водата, бе. Ами не е водата, виж го жълто е, бе, злато е, виж бе. Виж бе, брат, гледай. Виж как блистат таковата. Ти е водата, бе. Виж бе, виж жълто е, бе, виж отсветявам отблизо, бе. Търни го с пръста, да виж. Търна го, пипни ти. Виж, той е златна слюда, бе, човек.
Само, че са много миниатюрни прашинки и такива работи. Виж как се образува жълтичко. То е от водата. Варовика едно друго виж, като сметнеш, виж навсякъде как се вижда жълтичко. Другия вариант е да е морски пясък. Там кой има, бе? Мали. Тук, ама. О, то още продължа. Пещерни перли. Пещерни вика перли. Дали имат някаква себестойност? О, мамо. Ще така е голямо пълзеникът такова. Бас, кефа майна. Че, вие тук ли се навряхте, бе? Някаква оса ли беше пчела ли? Още ли навътре влизаш, бе? Аз кой съм гон, знаех, че говоря, бе. А, тая част си влизал. Не. Само там е. Тя бяга докато и капчара. Обаче, брат, тук е хладничко и бахче и кефа не е като... Идвай. Не ми се пълзи после на обратно, аз ще дойда, ама. Баси мамата. Че да прибера този финир отзади в тактическия джоб и да се опитам се прибера при тебе. Ти да Ива да обуча ти как са замъкна чак там, бе, човек. И аз макар да стар човек съм и да се прививам тъй. Измърсих панталона. Като се прибира, ще му бъде първата баня, а го извадих чисто. Не? Там кой има, бе? Дънер ли има някакъв? Дънер ли има на земята някакъв? Баси прилепа, как прилетя покрай мене, видя ли го е нагляра? Аз давам заден ход, ти идваш? Давам заден ход. Това тук може да се изправиш. Тъй. Не ми се седи на баката, привет. Бах ти пищерата, бе. Той е направо. Тук за морски чулени, за командо си разбираш. И тук си яко, бе. Глей. Я мръдни малко да видя тук да цъкна фотости. Глей коста. Брат. Абсолютна кръста. Гледай. На места са просто като полирани, гладки. Тия камъни. И навсякъде капчици вода. Виж дървото как се е окоренил. Сега ще го погледна. Чакай. Красота. Гледай. Изживей. Това е като мъх, не е обарамнуващото. Някой. Паразитна гъба като в The Last of Us. Да. Да се зомбираш посред нощи. Като е тоя, дето ми пише в YouTube коментари, си пада по живите мъртви. The Last of Us. Беше хубаво сериалче. Да. Его! Вижте, пещерния Пикасо. И аз бях тука. Малко е писал като Иванчо за онова изречение с двете думи. Защото еба, втората ще си я премълча. И е лапи нито и. Виж, направо е като мрамор човек. А ти да си го сложиш в хола, братле. Нали? Да. Виж, бая се е взимал. Обаче ще пипаш как е като мрамор. Кръстичка е. Виж е там насреща капчета с едно злато, виж? Да. Тя е жълтини скалата, пък може да е златна сюда, ама много тънка. От тук ще да е. И маняри пълно. Гледай тук. Така, приключвам клипа, защото трябва да излизаме. Той е Лео светя там златните следи. Най-много да пусна втори клип.